Всички ме гледат, тъй като аз съм с белезници и арестант. Гледат на червени и прочее. След това разбрах, че това са подбрани проститутки. За тия ли момчета става въпрос? Познавам ги, той един е много прост. Разполага с лични телефони, на времето ми взе всичките жетони. Тихо чета ти гледа баскетбол. Купил съм на жената и карелия без бандерол. Палава е и обича облегалки гола. Чайче си харесахени сандалки в мола. Лека по лека и нещата си отиват към бой. А ти за какво ме излъга, че Кайен е твой? Не щех да взимам на пешо калибрата, ама той ми обяви бати цифрата. И какво е то твое, не ще да те пипа? Ела Мацо, много ти е хубав клипа. Страшно. Кажи на плажа, къде ти виза пясък. Аре да произведеме новини за блясък. Как не мога да се похваля, какво се случи? Ще се разчуи, много грубо ще се получи. Да не стане да ми пратят призовка. Ще ти уредим тройка с устата и совка. Много са се разгонили в твоето село. Ело у хотело да те черпа нещо. Тя ми вика: Пия само бело вино, пич. вземи я селкато, ела на какао бич. Песни, танци, пияни шматки, ебати цирка, каква ми цирка. Колко бързо пораснаха рогата. Да, една цигара ще те еба от звездата. Леле, какво стана? Кажи какво стана, Купеле, какво стана? кажи какво стана. Нема кинти, нема кинти. Скоро нема да си сиям Бентли. Песни, танци, пияни шматки, ебати цирка, каква ми цирка. Колко бързо пораснаха рогата. Да, една цигара ще те еба от звездата. Леле, какво стана? Кажи какво стана, Купеле, какво стана? кажи какво стана. Нема кинти, нема кинти. Скоро нема да си сиям Бентли. Тиха музика и малък Джеймсън, Владо Кузов и Майкъл Джексън. Госпожо, пази си детето, защото съм от агенция за крила на допето. Моя фен ме пита какво е щастие. Шефа на клуба ми вика: Галя с вас ли е? Не бе, аз да знам да взимаме четвърта стая. Кажете ми честно, поне бахте ли я тая? в бански, механи, карамски, смацки, дреболи, покасапски. На село ми показаха карате, на обена ми пуснаха челентано, бате. Ще се възползваме ли от абитуриентката? Викни я да й оформяме оценката. Иска да види малкия пораснал. Сигурно пак се е скарала с някой даскал. И какво е това, какво пак ли е в командировка? Живота си е бал майката, брато. Море от любов или флекто. Ело, Кенефа, да ми пееш 3 в 1. Ако искаш, мога да направим едно моренце. Аре, звънни утре нещо кафенци. Лапай го леко, защото ти известен. Мани го неговия, моя